Здравейте, аз съм Кико и съм част от екипа на WebSEO.com и в това видео искам да ви покажа как можем да си създадем нов Google Analytics профил, след което да го вградим в нашия сайт, като за целта имаме една инсталация, която е тук на един наш домейн, който ползваме за тестове, като домейнът се нарича event.com или малко ми трудно точно да го произнеса. Event.com. Сега ще създадем един нов Analytics профил, ще го настроим, след което ще вградим съответния Analytics в сайта. Отиваме първо в Google Analytics, отиваме на създаване на профил, именуваме новия профил по определен начин. Нека да видим как точно да го именуваме, примерно. Така, нека да бъде така. В случай искам да споделям данни с Google. Минаваме на следваща страница. Настройка на самата собственост. В всеки профил имаме различни собствености, т.е. Event може да притежава няколко сайта, мобилно приложение и така нататък. И всяка собственост да има отделно събиране на данни и тяхното измерване. В случая става дума за класически сайт, който има една собственост, така че една ще се ползва в момента. За държава избираме съответната държава, в случая това е България. За валута избираме български, нека да напишем лев само, ще ни се изведе. И сега, ако кликнем тук на разширените опции, ще видите, че имаме възможност да създадем профил в Google Universal Analytics. Аз не мисля, че има някакъв смисъл това нещо да се прави, поради факта, че от средата на следващата година, след година, Google Universal Analytics ще спре да работи. Така че изобщо няма да създам такъв профил. Минаваме на Google Analytics 4. Кликваме напред. Избираме в коя категория се намираме. Аз ще избера други. Това е тестова инсталация. Ще избера някаква категория. Тук можем, ако искаме да споделим данни на Google за това каква е целта на създаването на нашия профил в Analytics. Обикновено целта е увеличаване на нашите реализации. Анализ на онлайн продажбите, измерване привличането на клиенти, измерване ангажираност със сайта, нека само да погледна, обикновено така оптимизиране на рекламните разходи, обикновено това са главните цели, които всеки така, бизнес, който присъства онлайн, си поставя. Кликваме създаване и отиваме на следващата страница, в която ако имаме така свободно време и желание, можем да се запознаем с общите условия на Google за Съединени щати. Нека да видим за България тук. Има ли български езиков превод? Така, към момента има такъв. Има българска версия, така че това нещо остава. Така, приемаме я. Кликваме върху приемам. Може би трябва да скролна надолу, за да... той има и други условия. Приемаме и тях. След което можем да продължим напред. Вече отиваме в самата настройка на измерването в Analytics, като в новия Analytics 4 имаме така наречените потоци от данни, които ние подаваме към Google. Тоест, към Google профила си. Тоест, една собственост можем да й подадем няколко потока от данни. Например, от сайт, от няколко сайта, от мобилно приложение за Android, от приложение за iOS или по някакъв друг начин. В случая нас се интересува web, така че ще изпратим съдържание, ще изпращаме така, данни за web. Въвеждаме си сайта, който е този в случая. По същия начин ще бъде именуван и потока. Тук можем да изберем или не, дали да включим или да изключим подобреното измерване. Аз така му съвет е това нещо да се остави. Тук имаме също така и други опции, които ни позволяват да включваме или да изключваме определени категории отчетност. Моя съвет е и това нещо да се остави. Кликваме върху създаване на поток. Изчакваме мъничко. И след като този поток вече е създаден,
Това, което ни остава е да вземем този идентификатор за измерването и ако имаме някаква система или плъгин, с помощта на които така можем директно да въведем този tracking код, направо да го въведем там. Сега имаме и друг вариант. Можем да направим инсталация с Google Tag Manager и всъщност това е нещото, което и ще направим. Като за целта обаче, преди да продължим с Google Tag Manager, ще затворя това нещо. Ето нашия профил в Analytics. И искам да направя няколко настройки на този профил в Analytics. Нека да отида в настройки на собствеността. Да видим тук всичко дали ни е направено. Така, това ни е направено. Сега, настройки на данните. Събиране на данни. Искам да позволя и да включа активирането на Google сигнали, за да получавам повече данни. Искам да видя тук дали всичко ми е включено. И ако не е включено, да го включа. Така, по подразбиране е включено. Така. Потвърждаване на събирането на потребителски данни. Потвърждавам това нещо. Така. И към момента няма да правя нещо по-различно. Няма да правя нещо по-различно. Ще отида в Google Tag Manager, за да мога там да си създам нов потребителски профил, който ще бъде така предназначен конкретно за този проект. Създавам профил, който се нарича, по същия начин ще се казва, Event.com, държава България. В този случай искам да споделям анонимно данни. Име на контейнера. Въведете същото име като име на профила. В друго видео ще говоря какво представляват контейнерите, имат ли те почва у нас. Тъй като става дума за уебсайт, избираме целева платформа мрежата, кликваме върху създаване, приемаме условията за ползване, май не бях кликнал, кликваме върху да. И сега това, което трябва да направим, е да вмъкнем този код в нашия head и в нашето body. Така. Сега, това, което ще направим, но нека видим как точно да го направим, понеже има много, така, много варианти за това нещо. Нека само да помисля дали да ползвам плъгин или... Нека само да видя дали има някакъв плъгин за хедър и футър, който директно да мога да го... който да мога да го ползвам. Така. Мисля, че този плъгин ще ни свърши работа, или може би този. Така, нека да е този, който плъгин ни позволява да вмъкваме код в хедъра и в футъра. Не искам да правя неща по темите в момента, защото все пак това видео не е предназначено към хора, които искат да пишат и да работят с теми на WordPress. Кликваме върху Activate. Това нещо е активирано. Сега, нека да видим къде е отишло то. Може би е в Settings, точно така в Header и в Footer Scripts. Сега, в Header трябва да поставим тази част на кода. А в Footer да поставим ето тази част. И сме готови. С това нещо ние тук що добавихме Google Tag Manager в сайта. Сега искам да тествам да видя дали Tag Manager е добавен. Нека за целта тук имам един плъгин, с който блокирам тръкването на сайта. Изключих го, дадох сайта да е тръстен. Искам да проверя дали кода, това вече присъства в кода на сайта. За целта ще кликна и ще дам View Page Source. Я да видим и тук. Да. Кода си присъства в хед на сайта.
Можете да ползвате и този инструмент за Google Chrome, Google Tag Assistant. Инсталирате го като добавка в Chrome. Давате Enable, обновявате. И след това можете да видите дали имате или нямате Google Tag Manager сложен в сайта. Сега, това, което искам да направя, е да добавя самия Google Analytics в сайта. Google Analytics през Tag Manager, след като Tag Manager е добавен, той е добавен. За целта отиваме на маркери, отиваме на създаване на маркери, нов маркер и какво искам да направя, конфигурация на Google Analytics версия 4, ID на измерването, връщаме се в Analytics, отиваме на настройки на асистент, инсталиране на маркер, от кой поток данни от този, копираме този код, поставяме. Тук имаме и други настройки, които извинете, които можем да правим, но няма сега да ги правим. Как да си именуваме тага? Г4. Извинете. Много се извиня. Г4. Къде да се задейства? На всички страници в сайта. Кликваме запазване. Изпращаме го, т.е. публикуваме това, което сме направили. Сега, как обаче да го тестваме? Много лесно. Кликваме на визуализация. Въвеждаме си тук нашия сайт. Така, дебъгъра ни е включен. Отиваме и един поста. На всички страници се изпълнява съответния таг на Google Ads 4. Ако ти е на чекаута, това ми рефрешва и тага отново се запалва. Ами, това, което исках да ви покажа. Надявам се, че това така видео ви беше полезно. В него да резюмираме какво научихме. Научихме как да създадем своя профил в Google Analytics версия 4 и как да си добавим това нещо в сайта, как да го добавим в Tag Manager и така въобще нещо много базово, но така много важно, което така всеки един човек, който е в тази материя, Google Analytics, Google Ads, така е важно да е запознат. Така, това е което исках да ви покажа. С това ви пожелавам хубав ден и до нови срещи!